Хора, здравейте, играм Терария. Един момент, значи аз си играех, като правихме какво, аз продължих да си играя. Намерих ето този веч, Старфер, и падат съдовете ни вече в момента. Ние сме на нашата арена и чакаме всеки момент да се спълни Кинг Слайм, един бос. Между другото, бих в Катуро, който на Катуро бих един също бос. Чакаме да се спълни Кинг Слайма, да го почупим, го имам. Между другото си купих и мини шарка. Чакаме да се спълни един тези слаймове. Се чуете защо бил толкова много демидж. Това е, защото имаме тези банери, дето ми дават бонус за демидж, там демидж бонус. И за това бил толкова много демидж. Да, убиваме ги. Този меч е много як, защото падат, като удрят и падат звезди от него и оцелват разни неща и бият много демидж, което е хубаво. Салопия. Деца, бам, видяхте ли? Чакаме да се изпълни The King Swan, да го чукаме от бой, да не си да отбим този Swan. Малки розови, тък ми дава много пари. Ето го, този малкия има 300 хилт. Малко е трудно да го оцелите, защото много бяга и ви толкова много демидж. Дай ви много пари. Той като безплатни пари са само че трябва да го убиете. Все едно белчи пари, дами и господа. И вас се кефа, белчи пари. И решите да снима как се бия с Кинг Слайм. Защото ми заснеха как се бих с Айлф Катура. Аз го бих 3 пъти на една вечер, хора. Като скупих мини шарка, направо го смачках. Даде ми банер. Още един. Забравих да кажа, тук като убиете няколко нещо дедва нападате 50 пъти и ви дава банер. И всички банери ви дават демидж да биете на той нещо, дето имате банер на него. Да. Вижте сега, гледате ли това сега горе? Опа, мама. Гледай сега. Видяхте ли? Затова то сме че як. Хора! Кинг Слайм дойде! Кинг Слайма! Не го знам къде е, ама ще дойде. Ето го! Ето го на мапа, идва! Ето го! Да го бием. Да го бием с меча. Няма хора, ще го стреляме като мъже, бе. Дето какво става? Пиу! Няма да го бием, хора. Те не са били Кинг Слайм, те са били, взимате ми шарка и почвате да го цепите, да го убивате направо. Дето какво става? Той е малко гаден, защото спамва слаймове, дето ми пускат щове. И гадно. Да. Умри Кинг Слайм, има доста кръв. Не исках се призиме точно тези слаймове. Не, бро, не. Бегам от тук. Айде, чао, бе. Няма да хора, няма да бегаме. Сега се оправим, сега го примамваме, бе. Искам да му убия малкото слаймове. Виж, бро, ясно те. Ясно скача. Не сам ти. Убивам малко от слаймовете, стрелям го отново. Малко ми лагва, защото снимам. На половината кръв е. Ще го видим. Вижте, той е много лесен, хора, този бос. Много е изи. Сам дето има 1000 милиарда слаймове, разбирате ли? Той е единственият проблем, хора. Ще има 1000 слаймове други. И той дето, че може да телепортвате.
Сега тези хора ще се вървя назад и съм го бил. Знаете ли тази работа? Тъй не мога да фана. Малко чойтърски начин. Аз съм го убил с меча, хора. Искате ли? Видите тук съм го убил с меча. Не, няма да го убия с меча, няма да го убия. Ето тук сега. Пейте се. С меча ще го убия. Само да не филним, хора. Ще се стане гав. Не искам да се жертвам. Бихме го, ей! Бърме слаймовите хора, видите сега какво става. Бам, бам, бам. Пази, идиот ми бието, убивам ми. Нападаме. И слаймовите спряха да падат от небето. Това беше за този кратък клип. Мисля. Лайквайте, абонирайте се, коментирайте и до скоро!